Здравейте, приятели! Днес ще ви уча на още един супер як трик за начинаещи. Днес ще ми трябва половината тесте, защото е по-лесно за начинаещи. Ето го и трикът. Добре, сега ще ви покажа как се получава. Ето така става. Когато вземете една карта, бутате, както взимате картите, ето по този начин, просто само с една карта го правите. И тогава се получава ето това. Но, когато захлупя с ръката, дърпам картата ето по този начин. Ето така. И тогава нямам карта в ръката. Ето дали. Ако искате, може да ги покажете на някой. Ето по този начин. Ето. Просто слагам картата ето така. И от тук просто я взимам. И остава само ръката. И се получава ето това. Обаче, разбира се, ще ви трябва малко практика. Благодаря, приятели, че сте гледахте този клип. И ако ви е харесал, моля, абонирайте се.